Ok, здравейте, приятели! Аз съм Уфман и... Най-напред. Честита нова година! Честит ви Иванов ден на пат Тереци и Дрън Чепляс и честита ви Коледа със закъснение, се тая. Да, забелязах, че доста от вас сте ми търсили... че ви липсвам и тем подобни глупости. Да, липсвам ви и вие на мен ми липсвате, уважаеми зрители, но какво мога да направя? Аз казах ви, че съм работник, снимам от... вече време, от време на време. Не, няма да спирам, но ще снимам все още и още и още. Да. Но сега в момента се опитвам да си намеря някоя нова игра, за която идея си нямам обаче. Как ще се развива в следствието на времето. Разбира се, в момента да сме 8, клипа ще бъде качен веднага след като го снимам. Тоест в момента, като го снимам, го качвам веднага по най-бързия начин. Няма да го забавям изобщо. Другото, което е, смятам да играя играта Outlast, дано някои от вас са играли и ще ви помоля да ми помагате за самата игра, защото идея си нямам как се играе. Да, разбирате ме. В смисъл, то това ще е с времето. Предполагам най-късно, ако не е на 14 януари или на... Предполагам, ще е някъде между 20, 21 и 2, някъде там ще смятам да я започвам играта. Тъй, че през останалото време ще се приготвям за нея. Ще изгледам малко клипчета за какво става дума, за какво идва речи и така нататък. Така, няма много да губя времето. Защото все пак няма да е много дълго видеото. Смятам през новата година да бъда малко по... смисъл, пак ще качвам, но ще имам график кога да качвам. И тази година мисля да бъде така отделно влогче игра. В самите влогове, предполагам, ако пак ми давате някакви развиващи се теми, ще можем да споделям с вас. Обаче, ако нямам никакви теми, тогава ще ми едно, някакво ще ми изключно в самото видео и все едно ще стоя и ще върша някакви глупости, което не е много яко. Не е много готово. Да. Затова, ако можете да ми давате някакви теми, каквито и да са те, мама ти мръсна косичка, няма значение, да обиждам, извинявай. Ако давате някакви теми, значи давайте ги така, както все едно, няма значение каква ще е, но сега за игри в бъдещето, танемета, Дрън Чепляс, Штурти и така нататък. Да, те вече минаха. Задавайте например някакви простоти, да е мой, да е смешно. Да. Окей, значи все пак това е, което мога да ви кажа. Друго не знам още какво. Ще има отделни моменти клипчета това и нова. Е така. Така че очаквайте за новата година, някъде към края на месеца ще се опитам да направя компилация от смешни клипчета и малко... малко така, смисъл ще е малка компилация някъде между 10-15 минути максимум. Или ще е по-малко, ще видиме. Ще има под няколко игри с най-така моментите,
които бяха и да. До следващия път.